Monster High, Лорна от Лохнес. Страхоместърът приключи, знаете какво значи? Нови страхокниги! Клео, изглеждаш невероятно на тази снимка. А аз изглеждам възхитително на тази. О, ти говореше за мен. Трябва да кача тази в интернет. Честит страхокнижен ден! Кой е това? Здравейте! Не е зле, нали? Как го направи? Съжалявам за това, но обичам хубавите фотобомби. Името ми е Лорна. Лорна Макнеси. О, от програмата за обмен на ученици. Ти си от... Езерото Лохнес, Страхоландия, Ротланд. Може би сте чували за баща ми, чудовището от Лохнес. О, пак ни стреснахте, госпожица Макнеси. Някой трябва да ви държи на штрек. Ето го най-любимите добър баща, за какъвто всяко момиче мечтае. Няма да излезеш на повърхността. Но ти си бил там. И това много ми помогна. Забрави ли какви проблеми ни причини онази снимка? Всички нормалници от тук до Глазгол се втурнаха към езерното ни, за да открият замъка ни. Моля те, татко, знаеш, че ще внимавам. Споменах ли, че си върха? Да, спомена. 1 час. О, татко, благодаря ти. Но стой далеч от нормалниците. Добре, излязох на снимката. Не знам защо го направих, но нещо в тази камера му омагьоса и не се удържах. Трябваше да направя тази фотобомба. Тази снимка взриви света. Всички искат да знаят кое е чудовището от Лохнес. Добре ли съм излязла? Езерото се напълни с нормалници и с баща ми решихме, че по-добре да замина за малко. Открихме програмата за обмяна на ученици в Монстър Хай. Това беше шанс да изследвам света на повърхността. И тази фотобомба ме доведе тук, в Монстър Хай. Понякога не мога да се удържа. Нека първи те приветстваме с добре дошла в Монстър Хай. Желаем ти успех в първия учебен ден. Това не е първият ми ден. Тук съм цял страхоместър. Тръгвам. Ще се видим по-късно. Момичета, Лорна не се шегува.